Добър ден на всички. Поводът, по който сме се събрали днес, е много хубав повод, е свързан с представяне на книгата на нашия колега и мой добър приятел, главен асистент доктор вече Христо Пълнов. Като това е първата му книга, заглавена ревизия на Конституцията, която вече е издадена и е достъпна. Днеска ще направим нейното представяне, като преди да започнем да представя гостите, които присъстват. На първо място господин ректора, професор Запрян Козлуджов, на който ще дадем думата след малко, тъй като освен лично така събитие за колегата Пълнов, това е все пак и събитие за Пловдивския университет. Присъства също доцент Кирчо Атанасов, който е доктор хонорис кауза на Пловдивския университет. Присъстват представители на съдилищата от град Пловдив, наши преподаватели, колеги и други гости, които ще имаме удоволствието, надявам се, взаимно да поздравим колегата Пълнов и да представим неговата книга, която с оглед и нейната тематика се надяваме да бъде така и полезна и актуална и извън правната наука, с оглед предстоящите избори и разни други така дебати, свързани с Конституцията. Така че сега давам думата на професор Козлуджов, след което ще продължим. Драги колеги, първо искам да благодаря на Христо за поканата, която отправи да присъствам днес на това представяне. За мен е чест удоволствие да бъда тук. Познавам Христо от много години, така се случи. И освен, че той е един много добър човек, с който е удоволствие да контактуваш и да работиш, добър професионалист, това е човек, който искам да кажа специално да подчертая, много ангажиран университета, с каузата на университета. Един от немногото хора, които освен да си вземат часовете, работят и за развитието на университетските институции. Даже и сега по правилника да ви кажа, една най-малка част от работата по новия правилник свърши лично той, за което му благодаря и се надявам, че хората, за които университетът не само е място да се изнесат перфектно лекциите, да се получат заплатите, а нещо повече от това, администрация повече и повече. Така че за мен наистина е удоволствие. Той продължава вече, мога да кажа, една традиция. Започнаха 20 години, направи факултета преди няколко месеца. Есента тържествено отбелязахме, започнаха вече възпитаници на тази специалност на този факултет да защитават докторски степени, започнаха и първите акредитации, което е много радостно. И така той се вписва и се включва в една традиция, защото в областта на личната наука трябва да се не е чак толкова просто и да напишеш дисертация, да напишеш квалификационен труд, но радостен факт е, че вече много наши бивши възпитаници на този факултет, настоящи преподаватели, защитиха докторски степени, започнаха и първите хабилитации. Но той вече стана част от тази традиция, което е много радостно. И аз искам да му пожелая да продължава в същия дух. Първата книга да бъде последвана. Тя да стане първа, но да има поредица от такива книги, които да следват. Така че на добър час да ти пожелая. Сега ще дам думата на професор Емилия Друмева, която да представи самата книга, след което вече свободна дискусия. Ще давам думата на всеки, който иска да коментира книгата, ако вече е чел, или пък да отправи лични пожелания към автора, или каквото и да било друго, свързано с повода. Но нека първо да разберем малко повече за самата книга. Уважаеми дами и господа, драги колеги, уважаеми гости, аз
благодаря за поканата да представя книгата на колегата доктор Паунов. За мен това е особено силно положително събитие, защото с Христо Паунов работим вече отдавна в екип. Преподаваме конституционно право и някои други науки около него. И този факт, защита на дисертационния труд и издаването му като тази хубава и високо стойностна книга, вече е едно силно удовлетворение лично за мене, а и силно положително събитие за юридическия факултет и за нашия университет, Пловдивския университет. С това искам да започна, че участваме в представянето на една стойностна книга. И тази стойност идва в два аспекта. Първо, темата, предмета на изследването, Конституцията и нейното изменяне, допълване. Като предмет, това вече отпраща тази книга към фундаментните изследвания, а те не са много. Така че това е първата стойност на книгата. Втората е, че тя представлява едно задълбочено научно изследване, което прилага съвременни научни методи, добросъвестност на изследването и с несъмнена полезност. Полезност за цялото общество, полезност за правната и за политическите науки. И все пак позволете ми няколко думи за предмета на изследването. Още повече, че преди 2 дена отбелязвахме Денят на Конституцията, който и професионалния празник на юриста. За съжаление, искам да отбележа, че тази година, като че ли този ден на Конституцията, малко беше така включен в други горещи събития, които се случиха, и като че ли не можахме да отдадем, говоря в рамките на цялата общественост, полагащото се отбелязване. Затова пък тази хубава книга е отличен повод да направим това, защото Конституцията е една характеристика, която нашите студенти така възприемат и силно се надявам, помнят и прилагат в професионалната си реализация. Конституцията е инструмент за контролирано управление. Простичко, ясно и за да изпълнява това си предназначение, Конституцията има една ясна същност с 2 страни и тази същност е първо като един обществен договор, който всички ние като граждани сключваме помежду си, за да постигнем съгласие и го постигаме. Съгласие по преследване и постигане на стойности, които са валидни, които са потребни, за да можем да живеем в едни добри взаимоотношения. Конституцията е и закон, основен закон, върховен закон, с който всички трябва да съобразяваме своето поведение. И още нещо. Конституцията има едно ясно съдържание. Правата, свободите, задълженията на всички нас, чието осъществяване се постига с
разпределяне функциите на държавната власт, с модела на разпределянето на тези функции, което се залага в Конституцията. Конституцията се създава да се прилага в дълъг период, но една Конституция е жива и реална тогава, когато отговаря на обществените реалности. Така че Конституцията сама за себе си, като обществен договор и като основен закон, по дефиниция включва като компонент, като своя същност и възможностите за нейното изменяне, напасване, приспособяване и докъде може да стигне това изменяне и от кой момент нататъка вече се пристъпва към нова Конституция, ето това е един голям въпрос, който е поставен за решаване на политици, но и на цялото общество, в което ние участваме като граждани. Така че Конституцията е едно творение, един инструмент за контролирано управление, който се развива. И в този процес на развитие тази книга е ценен принос. Защото, драги колеги, драги гости, в българското правно пространство това е първото самостоятелно изследване на този проблем. А той е много сериозен, както вече посочих. До кой момент може да вървим с изменения? От кой момент нататъка трябва нова Конституция? Свидетели сме как в политическото пространство припламват от време на време предложения, идеи, които се лансират без да се навлиза в повечето от случаите в дълбочина. Тази книга дава измерителите за това кога да се пристъпи към едно по-съществено изменение, кога е назряло времето за нова Конституция. Повече за самата Конституция считам, че не е потребно да си припомняме какво представлява, а сега един по-внимателен поглед върху самата книга. Ревизия на Конституцията, което е един термин, без да присъства в самата Конституция. Поздравявам колегата Паунов, че го въвежда в правното пространство, като добросъвестно обяснява неговото съдържание. Всъщност това е изменянето, допълването и, както вече посочих, този момент, от който нататъка трябва да се пристъпи към нова Конституция. Съдържанието е организирано в структура, която е логична, която е последователна. Първо се пристъпва към едно историческо встъпление, един по-различен поглед върху Търновската конституция и особено вниманието е върху съдържанието на тази първа българска конституция, досежно възможностите и пътищата за изменянето. След това, пак в исторически план, другите две български конституции, след което се пристъпва към същинския предмет на изследването. Много полезно в изследването присъства разработката на сравнително правни модели,
Тоест едно посягане към сравнителното право, което предлага информация за това как се изменят конституциите в други страни, особено в европейското пространство. Подробно са изследвани двата основни режима, по които съгласно действащо българско право се изменя Конституцията. Общият режим чрез обикновено народно събрание и така въпросът, който повече или по-малко се е превърнал в въпрос натоварен, снабден с висока доза напрежение, въпроса за Великото народно събрание. Авторът изследва задълбочено и двата режима, като и при двата режима излага първо стадиите на законодателния процес, защото и двата режима са всъщност законодателни процеси, с плюсовете и минусите на действащата уредба. И нещо, което е така особено полезно в тази книга, изследват се внимателно 4-те извършени поправки на българската конституция. Като всяка една от тези поправки е анализирана в същността на нормативното изменение, което е извършено, и изложение на фактите, как са се развили събитията, довели до точно това конкретно изменение. В тази връзка книгата съдържа висока степен на познавателност, т.е. читателят научава факти, научава събития, прави връзка между тях, което е несъмнено полезно. Известно е, че 4-те поправки, които бяха осъществени, бяха мислени, започнати, инициирани и завършени във връзка с присъединяването на България към Европейския съюз. Това, разбира се, не означава, че вратата за изменение на Конституцията е затворена. Напротив, този процес е отворен процес и книгата съдържа редица предложения de lege ferenda, т.е. предложения за подобряване, за усъвършенстване, както на пътищата за изменение на Конституцията, т.е. законодателния процес за обикновеното народно събрание, редица положения, които разкриват пропуски, пространства, които не са покрити с правна уредба във връзка с Великото народно събрание. И още един компонент, който искам да отбележа. Вниманието на автора се е съсредоточило и върху Конституционния съд, тъй като Конституционният съд произнесе няколко решения по отношение на закони, вече приети закони от обикновено народно събрание, чрез които бяха осъществени 4-те поправки. И в това число имаше и произнасяне на Конституционния съд, с което беше отменена разпоредба на такъв изменителен закон. Така че въпросът за това докъде, в какви измерения може да бъде осъществяван контрол за конституционност върху закони, които изменят Конституцията, това е изключително интересно. Разработката в книгата е направена много добре, с необходимата дълбочина и познаване на практиката на Конституционния съд.
и има несъмнена полезност. Книгата използва и впечатляваща библиография. Това е все в плана на добросъвестното изследване, което искам да отбележа, че авторът сигурно би могъл да приложи по-дълъг списък с книги, тъй като за Конституцията по света, естествено, много е писано, но той се е ограничил до един набор на библиографията, който набор е използвал много умело в книгата. Тоест, не само библиография, която е проучена, но която е вписана и е намерила своето място в анализите, в разсъжденията, в цялостното изложение. И още един момент, който прави книгата с висока полезност и познавателност. Изследването е стъпило и върху емпиричен материал, който е малко познат, който съществува и за първи път е изследван. Имам предвид стенографските протоколи на Седмото Велико народно събрание с тяхното съдържание по изработването и приемането на Конституцията. Каква е била волята на законодателя? Защо точно тази редакция в крайна сметка е била приета от Седмото Велико народно събрание? Всичко това е много интересно и полезно. И още един момент. Авторът е отделил място и на така наречените неосъществени поправки на Конституцията, което ни връща доста назад във времето, в 36-то Народно събрание, 92-та, 3-та, 4-та година, след това 2007, 2009-та, а в това Народно събрание, което приключи преди 2 месеца своето функциониране, също така присъстваше един законопроект за изменение на Конституцията, при който обаче сроковете вече бяха изминати, но така или иначе виждаме, че и в последния парламент, който беше най-скоро, темата за изменение на Конституцията продължаваше да бъде актуална. В заключение, драги колеги и гости, вярвам, изразявам така едно широко споделяно мнение за всеки, който е успял да прочете тази книга, а горещо я препоръчвам тя да бъде прочетена или най-малко да бъде взимана предвид, когато се обсъждат въпроси за нейното изменяне. И поздравявам автора с несъмнения успех, с хубавата книга и приключвам, като отправям очакване към него да продължи с тази научна добросъвестност, с интереса, научния интерес, така че да очакваме още изследвания, следваща книга и тя също така да бъде по въпрос, който има несъмнена полезност, приложност и основен характер. Благодаря за вниманието. Благодаря на професор Друмева. Сега давам думата на който желая от присъстващите да се изкаже във връзка с книгата или да отправи поздрави към автора, като ще ви помоля, за да така разчупим малко атмосферата, нека всеки, който желая,
да си вземе сам думата, да се представи, за да не, нали, давам аз думата, защото в случая, нали, всички сме се събрали по един хубав повод, а не да водим някакво такова сериозно събрание. Така че, който желае, може да... На мен ми е малко, казвам се Наташа Станева и съм заместник обществен посредник на община Пловдив. Трудно ми е да говоря след уважаемата професор доктор Друмева, която така пространно представи книгата на Христо Пълнов, но искам да кажа, че този труд аз прочетох още преди няколко месеца, когато Христо ми го изпрати преди неговата защита, бях поканена да успях да присъствам. И за мен днес е истинско удоволствие да мога да присъствам на представянето на неговата книга. Преди всичко искам да кажа, че познавам Христо като един много коректен, много професионално точен и истински колега, който винаги е участвал в живота на този град. Преди няколко години с него влязахме в едни битки, които той показа характер, показа задълбочени познания и от тогава и до сега ние поддържаме едно много искрено, професионално, честно приятелство с него. Затова се радвам и го поздравявам за тази книга и за темата, която той защити. Искам най-напред да благодарим на професор доктор Друмева, защото очевидно е нейното умело насочване в защитата на тази докторска дисертация и съответно и написването на този труд. Това е една много модерна, много интересна тема и действително представлява интерес не само за научните среди, нали, а и за широката общественост и за политическия живот у нас. И би било добре наистина тази книга и по-нататък да бъде представена и пред други аудитории, защото тя заслужава внимание. Много логично, много последователно Христо Пълнов е изложил тематиката и това, което прави впечатление е една сериозна и задълбочена работа, която е извършена и както каза професор Друмева, не само с библиографията, която е изложил, а и черпил направо от извора с стенографските дневници на 7-то Велико народно събрание, които действително, вероятно, представляват един много интересен извор, който той е използвал. Определен принос лично за мен и много интересно ми се стори включването на конституционния контрол върху решенията на Народното събрание относно конституционността на законите, които са приети за изменение на Конституцията. Очевидно, това не е станало пак без намесите и помощта на професор Друмева, но това е една много модерна, много интересна тема и наистина пожелаваме на Христо и по-нататък да развива и този труд и да стъпи за следващата докторска, за която ще надяваме да го поздравим отново. Благодаря за тази хубава, интересна книга. С удоволствие я прочетох. Може ли поред? Да. Казах се Георги Петров, да се представя. Към ден председател съм на административния съд, т.е. и съдия, разбира се, защото си върши и оперативната работа. Да, пише си залата, пише това. Така, като практикуваш юрист, ще се изкаже. Сега с Христо се познаваме много време, за личните му качества предполагам, че всички, които са тук, знаят, така че не е необходимо за тях да говоря. За книгата, подобен род литература е необходима не само за студентите, не само за учените, които се занимават с които развиват доктрината, тя е изключително необходима за практикуващите юристи. В тази насока така, личните впечатления последните години са, че продукция много книги се пишат и се издават, които не казват нищо. Един бегал друг преразказ на закона и тираж книга публикувана. С удоволствие не съм чел книгата, сега докато слушах професор Друмева и Наташа, така, набързичко я погледнах,
тази книга казва много неща и затова е полезна. И затова е хубаво. Надявам се да бъде четена от много хора. Надявам се да върши работа и за напред, защото Конституцията има необходимост от още доста изменения. Едно от които, например, е прокуратурата и следството да се изведат от съдебната власт. Да хванем бика за врата. Да. Ами, не има мястото там сега. Да оставим на страна, че под съдебна система, когато се вхули съдебната система, се има предвид, има се предвид съдиите. И ние сме виновни и за грешките на полицаите, които нескопособно си вършат, примерно, разследването. Но като се каже съдебна система, има предвид съда. Затова нека да бъдат добри да се и съдебната остане, както да се ходят на света, да остане само наистина съда. Има много полезност има в тази книга, да се жив и здрав мисъл, да пишеш и следващи и наистина да бъдат прилагани тези неща, които са написани. За да стане по-добро и по-цивилизовано общество. Жив и здрав, да се още не се пожелава. Заповядайте. Може би аз. Така, първо искам да благодаря на Христо за това, че ме покани днес да присъствам това тържество, защото това е наистина тържество, на което това се представя един творчески съд. Аз не съм чел книгата, но това, което чух от Скача, за мен не остана съмнение, че Христо продължава да е такъв, какъвто аз го познавам, като може би го познавам тук с изключение на неговите родители, може би повече близо 30 години, така става работата, но това е положението. И тъй като в математическа гимназия, където той беше ученик, аз директор, знам и през всички тези години, като той беше ученик, той участваше изключително активно в живота на училището. За него беше интересно всичко това, което се случва и дори изразяваше своя позиция. Често пъти изворен казва, ама това така не е хубаво сега да се направи, а да го направим еди как. Сега съм казал, добре, но така някъде пише това. Добре, ще го промени това, да пише. И ето, че той наистина променя това, което не счита, аргументирано, когато се прави това. Именно изследване на ЮНЕСКО, което показва кога и колко процент от личността вече е завършена в определен брой години. И тъй като там е записано, че до 18-19 години 78% от личността вече е оформена като такава, която ще бъде като тя съществува, а само тези проценти остават в степените на образование, на квалификация и така нататък. Виждам, че Христо продължава да се развива в тая посока и то като една графика на моторна растяща функция интервала минусото до безкрайност. Поздравявам го за тази книга и желая успехи за бъдеще. Не се съмнявам в това. Други желаящи има ли? Да кажат по няколко добри думи за този хубав човек. Заповядай. Завърша редица. Да, добре. Петровни Карамедрова съм и съм председател на Български червен кръст област Пловдив. Започвам с условието, че за книгата изобщо няма да говоря. И не мога да говоря за това, защото тази правна материя твърде далече от моята професионална подготовка. Оглеждам с едно най-обикновено гражданско око към заглавието. Започнах да я чета на самото начало. И ми приява, че заглавието е твърде провокативно. То си е жива провокация, което е другата ценна страна, защото така се стига до новостите, а някои хора стигат и до откритието. Всъщност това, което ме свързва с Христо, е неговото присъствие и неговата дългогодишна дейност в Българския червен кръст.
С две думи ще поднеса това, което го характеризира за нас. Изключително активен, нали не греша? Изключително креативен. Твоята докторантура и издаването на тази книга, която според професионалистите е много полезна, и аз се присъединявам, колкото и да съм в тази област, тези две неща работят не само за твоя авторитет. Те работят и за авторитета на областната ни червенокръстна организация. И като благодаря на твоя научен ръководител, защото един млад и много прохождащ научен работник, изследването те вкарва съвсем в науката, не може без добър научен ръководител и аз там просто съзирам начина, по който сте го канали за ръката и сте го повели към големите двери. Пожелавам ти в много скоро време, и друг път съм ти го казала, да вървиш към хабилитацията си. Жив, здрав, толкова енергичен и толкова креативен. Някой друг? Благодаря. Казвам се Константин Бакливанов, асистент съм в същата катедра. С него сме колеги от 13 години. Съм го виждал в сума интересни ситуации в различни проявления. Той води упражнения, пише статии. Освен това поддържа компютрите заедно с него сме човъркали. Човек често може да го види как носи компютри, човърка софтуерка, разправя се с администрацията. Разправя се с администрацията в университета, с него правим бюлетини, печатаме, мъкнем хартия за катедрата, осигуряваме складови материали покрай упражненията си и други такива ценни неща. Веднъж с него коментирахме, че с него само да сме боядисвали стени, не сме отпушвали канализация. Има време. Да. Така, покрай всичко друго, той дори написа дисертационно. Те другите неща много плътнят време, трябва да кажа тук. Искам да го поздравя за издаването на книгата от едно много авторитетно издателство за правна литература. Специално моите уважения за главата за неосъществените поправки на Конституцията. Това е много интересна добавка, жанра алтернативна история. Не само това, което е, но и това, което можеше да бъде. Много рядко се вижда този тип изследвания върху неуспелите проекти. Книгата само успяха да прегледам бегло едно копие оставено от деканата. Обещавам тържествено пред събранието да я прочета. На следващото събрание ще изложа на това. Колеги от другите катедри ще вземат ли да се ограничим? Ами, ако няма други изказвания в този официален формат, ще поканим всички на вечерка. Да, преди това ще дам думата на виновника за това събиране, да си каже и той дума. Драги колеги и приятели, така ще се обърна към вас. Искам да ви благодаря най-напред за това, че уважихте това, макар и скромно все пак, събитие, което е в рамките на нашия факултет и на университета. Така, представянето на тази книга наистина е едно така удовлетворение и гордост за мен. И то се случва точно буквално в дните, когато ние честваме поредния ден на Конституцията и на юриста.
предполагам вече така повечето от вас са разбрали, че това за мен е личен празник, тъй като по едно стечение на обстоятелството, нали е карма или нещо друго, 16 април е мой рожден ден. Така че троен празник в случая имах, което е много така специално събитие за мен. Това първо. Наистина още веднъж благодаря за това, че уважихте това събитие. Ще искам да благодаря на няколко личности, които присъстват тук. Без да слагам първа, втора, трета точка, всички са еднакво важни за мен, така че моля да ме извините, дори ако изпусна някой, но разбира се, ако почнем от събитието и от книгата, неминуемо трябва да научния ръководител на професор да благодаря, защото през тя беше изключително търпелива към мен, така и ме изчакваше така до последно да може това нещо да стане факт. И дължа едно извинение, защото може би това трябваше да стане няколко години по-рано. Но благодарение така на нейното търпение и насоченост се получи, мисля, че един наистина добър продукт. И разбира се, за това, че тя прие така това предизвикателство и тази покана да представи книгата. Признавам си, така без нейните ценни съвети, аз може би още малко по-дълъг период време ще да се лутам в тази материя. Наистина тя е много деликатна, много отговорна материя, но така много точно, много ясно, коректно беше нейното отношение и наистина мога да ви кажа, че в един момент така след редица разговори, които сме направили, просто изведнъж така ми светна, буквално мога да ви кажа, всичко как точно трябва да стане, да се получи, а това е много ценно. Повярвайте ми, когато особено човек прави за първ път, мисля, че другите колеги ще се съгласят, които са писали докторски дисертации, когато трябва и изведнъж всичко се изчисти като концепция и просто и тръгват нещата, за което наистина това е едно от нещата, на които държа да го кажа и да благодаря още нещо на професор Друга. Разбира се, така да благодаря на хората от Българския червен кръст, на които вече 20 години съм дал от живота си като доброволна кауза, за това, че ме търпят все още и продължават така да бъдат до мен и аз до тях и да ме подкрепят във всички начинания, макар че това е една тема, която леко страни от материята. Те винаги са с мен и аз съм с тях. Благодаря и за това, че и сега са тук, и на доктор Карамитрева, и на госпожа Таня Георгиева, която е директор на Червения кръст. На издателство Пения, че повярваха в мен и решиха така толкова бързо да ми направят този буквално подарък за рождения ден и за празника, защото все пак издателство за правна литература, което е престижно, да издаде един труд, това също си е така една голяма отговорност. На всички колеги, които са ме подкрепили, на студентите, разбира се, на колегите от катедрата, особено колегата Пекриванов на секретарията, на останалите колеги, които са добронамерени, специално колежката Филипова, така че се взе с тази задача и също с ни свързано много приятелство. Разбира се, тук неминуемо трябва да кажа и да се така, той телефона звъна на човека, на който трябва също да кажа една благодарност, защото наистина макар едно дългогодишно приятелство на времето, по-скоро служебни отношения, по-късно вече след завършването наистина като приятелски отношения с Кирков на нас ни свързва толкова години, винаги съм казвал, че оттам наистина започна от математическата визия. Това, което го достигна като усъд към новото и към новаторския подход, то се остава и след това в университета. И ето, виждате, че макар и човек завърши математическа гимназия с профил физика, специализирал накрая и компютри, може да стане юрист. И така, в житейски план и разбира се, това съм го направил, не случайно съм го написал и на вътрешната кулиса на книгата, на моето семейство. Те са ето тук, баща ми, майка ми и сестра ми, специално ги поканя, защото те също така проявяват едно изключително топло семейно отношение, въпреки че аз отдавна съм отделен от тях и живея самостоятелно. Никога не са късали връзката, са се вълнували за всяко едно добро и лошо нещо, което се е случвало с мен, а това не е никак малко. В тези години човек така да има едно стабилно семейство, на което да може да разчита. Това също им благодаря специално за този семейен уют, който ме създава през всичките тия мои 40 години, които съм на този свят.
И разбира се, за книгата трябва да кажа нещо, защото съм се задължен. Наистина, тази докторска дисертация, която след това леко беше преработена и се е появила опитна книга, е така особено събитие за мен, защото знаете, защото е като едно дете, човек си произвежда един продукт и след това много му се радва. Вярвам, че наистина тя ще бъде полезна. Има неща, признавам си, които са предизвикателство и за мен чисто в професионален план, които още могат да се кажат и по тази тема. Има неща, които търпят развитие. И наистина това е една добра основа за тези въпроси, които са свързани с това по какъв начин е очертан механизма за извършване на промени в сега действащата конституция. Аз мисля, че още доста неща могат да се кажат в тази сфера. Нещата могат да бъдат разширени и това се разбира се едно професионално предизвикателство и за мен. От гледна точка на пожеланията, че трябва по-скоро и следващ продукт, ще ги имам в предвид. Но все пак ще си позволя малко да се почина и от наесен, така с нова сила. Този път малко. За да може да се работи вече и по така напред към нови постижения. Наистина още веднъж благодаря на всички. Много съм пропуснал някои, които ме уважихте. Изключително ценно за мен е присъствието на всеки един от вас. Благодаря. Вече ти можеш да си ги поканиш. Аз само да кажа още нещо, че книгата вече е достъпна в търговската мрежа, както се казва. Може да бъде закупена долу от книжарницата пред университета за тези, които няма да имат честта да я получат като личен подарък от автора с автограф, така че може да си я закупите. И сега пак ви поканя да дигнем едно на здраве по някъде. Колеги, заповядайте.